Няма време, няма време. Така почват всички истории как някакъв е умрял по планината, защото я е такова подценил лек. Няколко прости правила има. Първото е и във води, защото може би е най-бавния човек. Като момиче от женски пол, просто какво лошо има. Младо момиче, моля. Да. Второ, на един час, на всеки час може да почиваме 5 минути прави. На втория час може да почиваме 5 минути седнали. На 10-та минута се оправяме екипировката. Няма такива завързах се, дай да пия вода, дай да снимам. Ей, какво седиш този? Ако спреш нещо да се обличаш, настигаш. 4 души сме, ако през 5 минути някой сети, че го сърби нещо или че трябва да си извади нещо от някъде, няма стигнем до никъде. Много добре знаеш планината, хващаш едно темпо и вървиш. Усещаш си пулса, Демек, брато, като си пресереси сам, разбираш ли? Не бе, правим си почивки, чакаш до тая. Или всичко ти е на място. Но дори за снимките няма чак толкова на всеки 2 минути и искам да си кача стори. То ще има ли това? Ще трябва да вървим като цяло доста стегнато и трябва да видим кога е изгрева. Оставаме 40 минути по-рано, пием кафе, закъсваме кичета и тръгваме. Защото все пак най-сладкото е да стигнеш до някъде. Искаш ли минаваме? Сега качваме пишната маркировка, спим на Ехо, от Ехо минаваме до Коза стена, Беклемето, Дерменка, ако си имаме сили, Добрила. Другия ден минаваме връх Малка Амбарица, Голяма Амбарица, Малък Купен, Голям Купен, Кръстците, Костенурката, Млечен чал и Безименен връх. И стигаме за Слон Ботев, живот се страва на другия ден, качваме Ботев, слизаме по Тарзанова пътека, Райско Парскал, Хижа Рай, Калофер, местността Паниците. Моите приятели ме заебаха като мръсно куче. Никой даже не се обърна за половин секунда да ви къде са. Някой ден ще видите тия кадри, ще разберете с какви хора се движим. Виктор ми е казал да ми пия, приберете. Водата е ледена, кристално чиста. Точно да хванеш ангина и се разболееш да те пресече.
мечка я е страх ме. Да те обичам и да запитам, сърце ти дадох всичко, друго забравих. Мерей се коси, мерей се плаши, мечка я е страх мене ме. Да те обичам и да запитам, сърце ти дадох всичко, друго забравих. И двамата май спим под маса. Пътя напредва, остава малко и когато става най-малко е най-трудно. Само да хакам. Хижа Ехо. Да оправя чаршафи горе. Ама да се спася, да ни е правил такива да легла. Абе, айде стигаме, брат, имаме малко уважение. Аз искам долу да спа. Какво се спася? Един човек готви за тебе, ходи за магарието и оправи чаршафи и пере. Викаш се Виктор Мелчев, ай че има малко така. Вико. Какво? По принцип даже хората си носят един като чували. Какво те бърка да легнеш долу? Стигнахме до хижа Ехо. Тук условията Са първобитни. Няма вода, няма чешма, няма ток, няма нищо. Има храна. има храна, вода, няма къде да се изкъпеш. Има само чешма, на която можеш да подмиеш краката и задника. Се надявам. И няма ток по стаите. Само в кухнята има два контакта, на които ще се заредим малко телефоните и камера оборудването. Колата са на 2 етажа и аз реших да си легна на втория етаж. Просто е така. Моят приятел Виктор ме нареди колко съм трепан. Защото не се съобразявам с работното време на човека. И Езбенци най-вече е трезвен. Любимият ми приятел, когато е нормално момче. Много се радвам за него. Това GoPro има повече. Само това има основно да снимам. На здраве, момчета. На здраве. Живи и здрави. Много хубави кадри. Не може само на лукс да снимаме. Трябва и такива. Добро утро. Часът е 6 и ето, че Виктор вече е с раницата и готов да тръгва. От 6:00. Къде са къшкам? Връх кожа стена. Не. Върха не знам дали ще го мием. Ще да хижа кожа стена. Може да мием. После беклемето. Дерменка. И ако имаме време, до добрила. Добринка. Мале, Викторе, престани да твърдиш, бе, човек. Имаш небето. Много гадно. Добре, в планината ли не мога Ама да ти се изпърдиш, огъди и си е спардяк гнусно. Няма го никъде на камера, не се приема. А вие какво ще кажете за нашия филм? За вашия филм много сте яки, ходете по планината и гледайте разказите на Хижаря. Айде.
леки гръмотевици, но на Балкана е така. Времето е непредвидимо. Въпреки всичко, дори и да вали, не се очакват големи бури. Както виждате, небосвода е доста чист и ясен. Минали сме от сутринта, в 7 часа тръгнахме, сега е 12:40. Минали сме 12 км, което е добре, като се има предвид, че закусвахме на Козя стена и си оправяхме доста рани, болешки. Участвахме и в едно бързо телевизионно предаване по Нова Нюс, всяка събота от 9:30. Историите на Хижаря. Разказите на Хижаря. Заснети сме и там. Ядохме хляб с сирене и сладко. Пихме по едно кафе и по един сок от бъс или смокиня. И сега, не знам дали се вижда в далечината, вървим към Беклемето. Най-високата точка в прохода Троян Кърнаре и монумента, който е изграден най-отгоре, Арката на свободата. Оптимистично след половин час може би ще сме там. Надяваме се да има студена бира, да презаредим малко батериите и да тръгваме към Дерменка, където се оказа, че може да стигне дори с автомобил и би било хубаво там също да презаредим и може би да отидем в Добрила, тъй като може би е по-спокойната хижа и със сигурност по-близката до Заслон Ботев, който ще ни е крайна цел утре. Староправен? Върши ли работа? Ма върши ли? Колко? Староправен работа. И ние Една, две? 4. А българска има ли? Те са такова литровки. Българска ли староправен как? Те са литровки, май бе. Да, литровки. Две. Литровки, две, да. Колкото мога да Ама кажете да Добре. А виж какво? Айде да почне да пием и ще си измислим какво ще купим друго. Платим. Само 10 лева. 10 лева да поберете. Всеки е за. Ева, че го Това е прави, защото просто- му викам как може да се сети никой на федерална чанта. Като си прътнеш дъждобрана, ганто е, че се връща при тебе, защото го държи. Отиваме да се качваме на този паметник на свободата, който се разпада също време, но Здравейте, приятели! 5 часа по-късно вече сме изминали 11 км от тази отсечка. имахме доста тежък етап от маршрута. Вече сме почти до хижа Дерменка, точно така. Най-голямо удоволствие ще си отворя Една бира. тази две. Точно така. И продължаваме. Нашите приятели Ива и Виктор малко почнаха да се замарят и се свикнали на нашето темпо. Както по-рано беше споменато, те скърнали с две машини и малко се бяха наценили, Гъста и метана. но все още са с нас. Ако трябва ще ги занесем на гръб следващия период, не е проблем. Но в следващия път ще трябва калкулация си малко по-внимателно да се Да. Или някои хора трябва да ги изпратим на физическа подготовка на лагер, преди да тръгнат с нас на планина. Просто Така че от вас, уважаеми зрители, ако някой реши да го прави това нещо на бъдеще,
до голямата предница. Не показваме марки. Нас се надават по телевизията все още. Чакай да ги изчакаме, дай ще мрънка се. Мога да повярвам, че продължаваме да ходим. Им ще ходя от 10 дни. Готов съм да умра, но не и да справя, нали така? Да. Голямо наказание. Това е много хубаво накрая. Само края е хубаво. През цялото ден е много гад. Ама края е много хубав. Даже шапката ми вече е толкова потна, че спря да попива и сега просто ми тече на главата. Знаеш как хубаво ми чатка ябълката на тази бедрената кост. Мога имам чуш, че всеки момент мога ми тръгне левия крак да ме изпревари. Аз съм доста впечатлен от това, което постигнахме днес. Но то все още продължава. Часът е 6:15, 19 август, събота. По GPS пристигаме в 8:17, залеза е в 8:19. Ние трябва да го изпреварим с поне 3 минути, за да може да си поръчаме 4 бири при да седнем да гледаме залеза. Ще го видите в следващите кадри. Ама и тия педали двамата, ако се снимат още малко, може и да го изтървем. Умирична скара. Приятели, искам да приемете моите най-големи поздравления за това, което направих. Днеска гордия се с всички ви. Това е най-гадният проект. Кажи го. Машини, животни. Ето. Браво, Ива. Ти Утре- беше най-големият мъж днес. Утре 2 пъти по толкова. Точно. В хижа Добрила сме и се надяваме да успеят да намерят места, за да се настаним да спим, понеже днеска 30 км си ги направихме. Да скачи стори. Today was an adventure. Ето тук ще нощуваме тази вечер. На наровете. Гледай тук какво е наро, не са? Четворки, 2 четворки. Общото е, ако не се познавате и сте 8 единички. Как спа? Много зле. А? Много зле. Как си? Много зле. Много пребитак. Е такава болка тук между гърдите. Викам, какво е това за? И някакви като киселини в стомаха, не знам. И почна цялото ми тяло, мускулите така свиват. Нещо като гърч и се разпускат. Стяга. Стягам всичко и аз се треса цялата. И не мога. И викам, боже, какво става? Почвам нещо да мърморя там. 2 часа, човек. 2 часа не мога. Само мърморя и не спирам. Викам, какво се случва? Ходих до туалетна с идеята да повърна, не става. Пих спазмолган за стомаха. Коя ли? Какво? Твоята чорба беше като моята чорба. Да. Пилешка. Не, бобена беше. Май само тя е боб. Не знам дали е от това, дали е от преумората, ама като цяло аз имам чувство, че имам и температура. Искаш ли хапчета? Имам всичко. Имам, аз пих Аз сега профилактично. ще...
И болеше. Болезнено. Струваше. Ще се видим докато stay tuned. Успяхме да се качим на лифта. Без чехли дори. Без обувките. Брат, се едно ма засилваха на аквапарка на водната парзалка. Как попаднах в това положение ли? Питайте моя гид. Момчето няма хубави обувки и не каза на време, че има прички. Хвана го! Мокни малко, моля те. Май френд, ако си решил да ме снимаш, не го прави.